Добро утро! В първите за деня новини по света и у нас. България въвежда от днес до края на април изискването пристигащите граждани да предоставят документ за отрицателен резултат от PCR-тест за коронавирус, проведен до 72 часа преди влизането в страната. Хората без такъв тест ще бъдат поставени под 10-дневна карантина. Изключение от изискването се допуска за водачите на автобуси и товарни автомобили, извършващи международен превоз. Започна записването при личните лекари на желаящите да се вакцинират срещу коронавирус. А днес данните на един информационен портал показват, че новите случаи на COVID са 560. 4,5% от направените 12 297 теста са положителни. 2877 пациенти се лекуват в болница. 257 са в интензивни отделения. Починали за последното денонощие са 29 души, отчетени като излекувани са 1303. 4719 са вакцинираните за денонощието, така общият им брой става 37636. Близо 11 000 души имат поставена втора доза вакцина. И към коронавируса по света. Днес се очаква Европейската агенция по лекарствата да се произнесе за ваксината на AstraZeneca. Решението ще се случи на фона на ескалация на напрежението между Брюксела и фармацевтичната компания. В британски медии се появи информация, че AstraZeneca ще изпълни заявките си към Великобритания, но отлага нейното прехвърляне в Европейския съюз, като посочва по-късна дата за подписване на договора. Стана ясно, че председателя на Европейския съвет Шарл Мишел може да прибегне до активиране на клаузи за извънредни ситуации от договорите на Европейския съюз заради недостига на ваксини. В опит да реши казуса, Еврокомисията ще представи днес механизъм за предварително уведомяване и разрешение при износ на ваксини срещу COVID-19 от Евросъюза. Междувременно от американската компания Novavax заявиха, че препаратът, който те разработват, показва 89,3% ефективност в борбата срещу опасния щам. Поредна нощ на бурни протести срещу закона за абортите в Полша. Хиляди се включиха в демонстрацията в столицата Варшава. Стигна се до сблъсъци с полицията. В продължение на близо 3 часа органите на реда блокираха няколко стотин участници около сградата на Конституционния трибунал. Има данни за поне 3 задържани, като сред тях е една от организаторите на протеста. Спорният законопроект за абортите беше прият през октомври. Заради масовите протести тогава правителството поиска решение на Конституционния съд. Той също даде зелена светлина на документа. Според него в Полша абортът е забранен дори при вроден дефект на плода. Интервенция е разрешена само в 3 случая – изнасилване, кръвосмешение и ако животът и здравето на майката са застрашени. Не може някой да лиши жените от техните права. Това е половината нация. И изведнъж половината нация е лишена от права. От правото да вземеш решение за себе си. Това е неприемливо. И завършваме с информация за някои от ограниченията по пътищата в страната. Зимната обстановка у нас постепенно се нормализира. Временно обаче движението по пътя Свогер-Ебърково в района на село Елисейна е ограничено в двете посоки поради паднала скална маса на пътното платно. Въведен е обходен маршрут за леки автомобили. Движението се регулира от пътна полиция. А още проверена информация ще откриете на сайта ни BNT News.BG, както и в мобилното ни приложение. Повече за времето, какво ни очаква през почивните дни, ще разберем от Павлета Терзийска. Здравей! Добро утро! Затопляне започва от днес. По-високи температури заради югозападен вятър. Следобедните стойности ще са между 5 и 10 градуса, но тази сутрин е по-студено в сравнение вчера. Но колко точно, вижте сега в прогнозата.